Не готвиш, не подреждаш, не переш. Не ми е нужда, тиха домакиня. Надявам се за днес да избереш онази роклия в небесно синьо, обувките на белите цветя и сребърните гривни от Марокко. Служи червило. Идва пролета. Прекрасна си. Направо си жестока. Аз искам да се перча като лъв със своята излъскана лъвица. За другите мъже да бъдеш стръв, но да си само моя, като жрица. Такава те желая, не с парцал. Мъжете нямат нужда от слугиня. Бъди красива. Всичко бих ти дал, но, моля те, не ставай домакиня.